За Udemy курса и стейкването като цяло, какъв е минимума инвестиция, която бихте препоръчали за Uniswap според вас, за да се заслужава да се прави? Благодаря. Това трябва да го има в Uniswap курса и е моя грешка, че го няма. Ще го добавя. Едно видео на тази тема. Но общо взето, таксите за да се добави liquidity providing с преместване на койни, с сайнване на такова на самия контракт, така нататък, да добавиш liquidity providing са около $100. За да си извадиш печалбите, трябва да платиш още $100. Значи станаха $200. Ако liquidity провайдваш някъде с 10% доходоносност, трябва да liquidity провайдваш поне с $2000 и да liquidity провайдваш за цяла година, за да си заслужава. В момента таксите са ужасни, високите и така нататък. Очакваме да паднат скоро, в следващите 1-2 месеца, да паднат много таксите. Това нещо, ако се случи, а най-вероятно що ще се случи, вече ще може да liquidity provide във всеки общо следо. Ще трябва да платиш само веднъж една такса от $10-15 и след което, даже по-малко, $5-10 и след което вече можеш до безкрай да правиш слапове вътре в Uniswap и да liquidity provide във всеки един shitcoin, който си харесал. Така. Така че в момента, според мен, портфолиото, което трябва да се заложи, трябва да е поне 10K. На пеер, за да се заслужава. Аз затова в самия курс liquidity провайдвам. Какво беше с 3,5 етериум, или какво беше, че забравих? 3,5 етериум. Етериум тогава беше цената 1500, 4500. Точно, 9K някъде съм liquidity провайдвам вътре в курс. Така че минимум това, наистина, просто минимум това. Защото убийствени таксите и така. Но скоро, след 2-3 месеца, и с $1000 човек ще може да liquidity провайдва. Чи с $500. Скоро, но все още не сме там. Така че в момента бих казал 10K. 10K на пер. Ако искаш да станеш liquidity provider Ethereum като Bitcoin, 10K. Ако искаш да станеш liquidity provider Ethereum като Uni, 10K. И така нататък. You have to have money to make money, нали знаете? За жалост е така.